Първото нещо, което правя, като дойда на работа, е да поздравя колегите, за да започне деня с усмивка. След което правя план за работния ден, разпределям задачите на екипа, като зачитам мнението на колегите, което ги мотивира. Минавам през сектора, за който отговарям, и чрез скенер маркирам всеки един артикул, проверявайки наличността му и каква бройка е необходима да се поръча. Приемът на нова стока в нашите хипермаркети подлежи на строг контрол. Провеждаме визуална инспекция. Продуктите трябва да отговарят на нашите изисквания за форма, мирис, цвят и визия. Грижи се витрината винаги да е заредена с прясно изпечените стени изделия, печен по точно определен план, разработен за всеки наш хипермаркет, съобразен с търсенето и предпочитанията на нашите клиенти. Работата ми като ръководител в сектора е да гарантирам свежест и качество на нашите клиенти. Затова се грижа правилно за свежестта на продуктите от техния прием до покупката. Ежемесечно изпращаме микробиологични изследвания на прибори и повърхности с цел да гарантираме безопасността на храните. Обичам работата си с клиенти. Целта ми е клиента да бъде обслужен любезно, да си закупи свеж артикул и да си тръгне с усмивка. Така се печелят нови клиенти. Както виждате, денят ми е много динамичен. Това най-много ми харесва в работата в Kaufland. Тук всеки ден е различен.